Ермармалат и днес е финалът на Шампионската лига по викане и нечуване. Иринч, на теб се пада честа първа да облечеш и жилетката за луди, нали така? Да, да. Нормално. Хайде, нормално пък. Така. Ми всички малко или много сме луди, каквото е това. Това е абсолютно сигурно. Оп, кръстосам ръцете. Много ми харесва. за да не а махаш... А това е усмирителна ризница направо. Да, за да не махаш и да не подсказваш на Иво, затова е това цялото. Ти отивай там да се мобилизираш, да. Аз заповядай, ето тук заповядай, Иринче. Ние изхрани с теб сме тук. Готови ли сме? А? Значи, 3, 2, 1, старт. Буй. Тече ти времето, между другото. Буй. Да? Добре, айде аплодисменти. Аплодисменти. Силно. Аплодисменти. Запетая. Аплодисменти. Много сме. Аплодисменти. Дай следващото. Сламка. Сламка. Замък. Не. Сламка. Забрави. Сламка. Дай, още по-хубаво да стане. Хомеотера. Хомеопатия. Облак. Хомеопатия. Обичам. Не. Айде, това е. Колкото и да виках на меч. Нула. Сега други отбор влиза, да видим с първия играч, да видим как ще се развият нещата. Искра, идвай ти тук, пък аз ще застана там да те слушам. Гик, какво беше? Хомеопатия. Хомеопатия. Буй. Това не го разбрах. Не знаех. Здравейте тук. 3, 2, 1. Това е тази дума. Банцинг. Паста. Пастица. Та дума никога не може да се познае. Следващото. Уплътнение. Куприна. Комплимент. Уплътнение. Обиден. Комплимент. Нататък. Брашлян. Машинет. Маншет. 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 Брашлян. Причет. Натам. Пътчет. Покер. Покер. Може да кажеш по-съм. Добре, браво. Да. Концентрат. Концентрация. Концентрат. Концентрат. Да. Добре. Сладкиш. Сладкиш. Да. Добре. Извинявай, буй, хомеопатия. Ти виж първата банци. Спокойно. Така, Иво е, че е готов. Браво за музикантите, по-намалени. Така, 3, 2, 1. Така, не, смени първо думите. Е, после ще ми казваш там тази време. Слушай, сега. Плач. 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 Браво! Кюфте. Стихове. Кюфте. Браво! Вау! Крик. Крик. Добре. Тюлен. Сладолет. Тюлен. Сутиен. Тюлен. Сладолет. Капка. Браво! Давай. Так. Папрат. Папрат! Браво! Вау! Къде и край! А колко можехме още? Ау! А това беше това? Браво, бе! Какво беше? Не знам какво беше, но ти беше супер добра. Кюфте го познах, но имаше едно, което само уе беше. Я да го видим. Нещо към края беше. Тюлен, защо само... Уен. Да, уен, да. Нещата... Нещата са... Да. Кристо, бай добре. Сега Искра, от нас зависи да обърнем резултата. Обръщаме цялата игра. Колко познахме? С едно ни водите. С едно водим. Да, с едно ни водите. Добре. Готови ли сме? Искрата вече е готов. 3, 2, 1, старт. Рунтавелка. Следващо. Смърф.
Смърф. Забавен. Смърф. Нищо не разбирам. Картон. Картон. Да. Таратайка. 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 Стоп и пак. Та-ра-тайка. Ограда. Зелено. Не. Саксия. Таратайка. Питон. Панто. Питон. Питон. Да! Тутманик. Тутманик. Джуманджи. Не. Джуманджи. Пак, пак. Еми, честита победа тогава. Еми, браво, еми, браво на искрата. Браво. Това си бе много добро. Не, няма да отбързваме. Е, ти да, няма ли да дадеш мармелада на Ирина? Аз ще дам мармелада на Ирина. Да, защото беше много добра. Е, браво. Еха. Заповядай. Да, тя имаше много много познати накрая. И да ни поканиш, Иринче. Да, така. Да. Искрено благодаря на Искрата, че ни запали студиото, а само разпали страстите. Аз благодаря на Ирина, толкова флорално не съм се чувствал никога. Значи, заповядайте на страница ни във Фейсбук. Там сме по цяла нощ. Тук ще се видим следващата сълта точно в 4. А сега да видим тримата най-добри в чушо муши за целия месец март. Да. Третото място е за ушите на Орлин Павлов, които много се стараха, чуха какво ли не, но нищо не разбраха. Това е сложно, ужасно. Конвенция. О, фракция, няма такава дума. Фракция. Конвенция. Трагедия, дай следващо бързо. Втори е рапърът Искрен Тончев, Искрата, за голямото му желание пак и пак и пак да чуе нечуваемото. Смърф. Нищо не разбирам. Рунта велка. Следващо. Таратайка. Таратайка. Стоп и пак. Таратайка. Пак, пак. Златото днес грабва манекенката Глория Петкова, която с невероятен хъс успя да съчини най-много несъществуващи думи за минимум време. Направо тамам. Саган. Не. Саган. Казан. Натан, матан, казан, сатан, шаран, ка, ратан, казан. Браво, браво. Нещо с натан.